По-добри условия за работа и по-високи заплати поискаха надзиратели от затвора и от следствения арест във Варна. Протестиращите се събраха пред входа за свиждания, за да пият по една вода. Надзирателите изразиха недоволството си от лошите условия на труд и цялостната политика на Министерството на правосъдието и главна дирекция изпълнение на наказанията. Работещите в затвора и следствения арест настояват за повишаване на заплатите, които по думите им не са променени от 2008 година. Охранителите негодуват и заради новия график, по който ще дават дежурства от 24 на 12 часови смени. Посегателстват се срещу хората от системата на затворите да се запишат в наказателните закони като тежко престъпление е другото искане на работещите.